партньор, централния бранител на Тотнъм, Кристиан Ромеро. Меси стреля! Покрай гредата минава тази топка, изритана от Лионел Меси. Два пъти излезе сам срещу вратаря. Веднъж пробва да го прехвърли в първия мач между Аржентина и Канада. Не успял обаче Меси да го стори. Родриго де Пол. Страхотно подаване, отличен контрол на Алварес! Това е! Един човек трябва, който просто да смени ритъма. Един човек, който с прострелно подаване да разбие защитата на Канада. И всичко става с лекота. Просто овладяването на Хулиан Алварес бе от друга планета. Забележете паса на Родриго де Пол. Феноменален наистина, но докосването на Алварес оставя реагира, а завършващия удар бе това, което много нападатели демонстрират между краката на вратаря. Всички се чудят защо не се стреля другаде, ами защото там вратарите са най-уязвими и Крепол го доказа в този момент. Един от тримата най-впечатляващи футболисти. Най-добрите си голове в своята кариера, макар и вече на 36, макар и в момента без отбор официално. Но там е Енцо, за да го покрие. И след това веднага виждаме дългия пас. Тази рязка смяна на стиловете в представянето на Аржентина е нещо наистина страхотно. Меси покрай вратата. Просто наистина е изключително учудващо как Лео Меси не може да оцели вратата. Страхотно сви топката тук. Нещо, което до съвършенство умее Меси, но след това десният крак му изневери. Тук за Аржентина бързо изпълнен тъч от страна на Анхел Ди Мария. Меси, подаване в наказателното поле. Де Пол иска да върне отново към Меси. Лошо изчистена топка! 2-0 за Аржентина! Енцо Фернандес е на път да прати Аржентина на финал. Без особени затруднения. Казахме си в началото на това второ полувреме. Аржентина поведе на Канада в първия матч в 49-та минута. Сега малко след нейното изтичане вкарва втори гол. Тук обаче можем да го имаме отменено.